Договорът влезе в сила от 24 януари и с негова помощ пътниците ще могат да си купуват двупосочни билети, използвайки двете авиокомпании. Идеята за подобно партньорство се ражда преди 2 години и след уточняване на детайлите, първия полет вече е факт. Когато летяхме отделно, нашите пътници примерно можеха да ползват полетите само в петък и неделя. Пътниците на кипърските авиолинии само полетите в понеделник и четвъртък. А сега всички наши пътници ще могат да ползват всичките полети и така им даваме повече възможности да пътуват. В момента с България Air пътуват 60 000 пътници годишно по дестинацията България-Кипър. С подписването на договора и двете компании очакват ръст на превозените пътници. През летните месеци са планирани и допълнителни полети. Както знаете, много хора от Кипър правят бизнес в България. Много българи също работят в Кипър. Така че е важно да има редовни и чести полети. Има и много туристи, особено през лятото. Така че пазарът е добър и с този договор ще увеличим пътникопотока. Тарифите за пътуване по дестинацията България-Кипър с самолетите Airbus и Embraer започват от 65 евро за еднопосочен и 130 евро за двупосочен билет, като в цената не са включени летищни и други такси. Ние сме застанали точно пред собствените чекин гишета на България, които направихме това лято. Направихме го наистина за удобство на нашите клиенти и на нашите пътници. Това е наш персонал, наш състав, който обслужва пътниците. При всички положения това е с цел да повишиме качеството на нашия продукт. Освен договор с кипърските авиолинии, българският национален превозвач има подобни споразумения. Всички авиокомпании, които летят по същите маршрути. Целта е една – повече възможности за пътниците.